Здравейте! Искам да ви покажа първата публикация, която е много интересна. Отваряме телефоните за зрителите веднага. Ето го новият премиер. Посочи го знаков депутат на сайта на Стандарт. Ако се стигне до третия мандат за съставяне на правителство, е възможно Стефан Янев отново да стане премиер. Нека да покажем публикацията. Така. Това заяви Виолета Комитова, заместник-председател на Български възход пред BTV. Тя каза, че с трети мандат, ако се даде на Български възход, тогава Стефан Янев най-вероятно отново ще стане премиер. Много ми е интересно какво мислите за това, кой да бъде премиерът, следващия премиер. Аз мисля, че трябва да има правителство и сигурно ще има. Мисля си така, не за друго, защото самите партии са безпомощни наистина в момента. И ако се явят на следващи избори, те при всички положения ще дадат още по-нисък резултат. Най-много в Фейсбук беше коментирана темата тези дни за това девалвира ли наградата Стара планина, тъй като президентът Радев е дал този орден на Николай Вълканов, който беше в мултигруп. Ето няколко, ще ви предложа няколко публикации. Много ядосани са някои от десните. Иван Сотиров: в държава, управлявана от монтирани от олигархията фатмаци с държавни отличия, се кичат видни мултаци. Именно тази снимка показва, нали, как президента Радев награждава Николай Вълканов, а той, както е известно, тук се вижда, беше заедно с Илия Павлов и Ахмед Доган, бяха много близки. Доколкото зная, напоследък не са толкова близки с Доган, но все пак, според някои наши тук приятели във Фейсбук, един човек, свързан с мултигруп, с такива групировки, не бива да бъде награждаван с... Иначе ордена девалвира. Имаме зрител. Слушам ви. Здравейте, госпожо Рудов. Здравейте. Ами, за мое съжаление, дори което не съм гласувал, пак ще има избори март месец, и кога ще бъдат, казвам дори за мое съжаление, което не съм гласувал. Добре е да има правителство. Но защо ви казвам, че пак ще има избори, и ще ви кажа, няма значение за мен кой ще бъде министър-председател. И сега отивам в другата тема. Щяло да има обединение на левите, които са страни от БСП. Днес, да. Ами, хайде кажете ми от тези, които са седем партия, коя е дясна. Моля ви се, не ме разсмивайте, не ме разплаквайте да ми кажете, че е Бойко Борисов. Всичките седем партии и изобщо коя е дясната партия, усмихвайте се, виждам. Коя е дясната партия в България? Къде има десни партии, които... Кой ще им позволи? Кой ще им позволи, като има още агенти на държавна сигурност в парламента? Иначе знаете ми мнението. Последно Велико народно събрание, което запромени Конституция, да няма член 69, нов изборен кодекс с много други неща различни, казал съм ви за хартиената бюлетина и за машината. Ние правиме пари фалшивите, няма да направим фалшификация на изборите. И нов правилник за работата на народното събрание. Нов правилник. Стига с тия смешки. Процедури, процедури, процедури. Така че ви повтарям, няма значение кой ще бъде и за съжаление какво ще стане март месец. Пак същото. Кажете, кой ви харесва за премиер? Не ми харесва никой, защото в България няма дясно. Не е позволено още тия 33 години Иван Костов. Какъв десен? Като е имал 153 или колко депутата пълни, защо не прие закон за лустрацията и да отвори всички досията? Няма явно дясно, което да е някъде и да дърпа някакви конци. Малки конци, но да ги дърпа. Няма дясно. В отношение на досиетата искам да ви кажа, не затваряйте. Да. Моето впечатление от комисията по досиетата, където аз много часове съм прекарала от живота си. Знаете ли какво се случва в комисията по досиетата? Кажете. Поне до преди няколко години, защото последните години, тук 3-4 години не съм ходила. Влизаш там и за да можеш да имаш достъп до самата зала, където има някакви компютри, където уж трябва да се намерят файловете предварително и да се поръчат, трябва да се запазиш час и ден,
за влизане в тази зала. Това оказва се, че тези зали са заети предварително. Тоест, ти трябва един месец по-рано да си запазиш за в бъдеще някъде място. И така всеки ден трябва да си запазваш, защото следващия ден, ако искаш да продължиш работата си и не си си запазил място, не можеш да отидеш. След това сядаш на компютъра. Добре, запазил си, влизаш, сядаш. На компютъра се оказва, че са сканирани, ситно написани на ръка файлове, които ти изобщо не можеш да разчетеш. Така, прекарваш часове наред и дни наред, докато разчетеш за какво става въпрос, какви са тези файлове, след което да кажем, че след месец-два, когато си се ориентирал, защото папката е, да кажем, разузнаване. Вътре какво ли няма? А ти търсиш конкретно нещо. Игла в копа сено. Да кажем, че разчетеш файловете и в крайна сметка те са стотици хиляди. Накрая се добираш до някакво заветно файлче, в което ти посочва какъв е документа. Но ти не знаеш този документ дали е точно информацията, която търсиш. Поръчваш, да кажем, няколко такива файла, пристигат ти документите за гледане след най-малко един месец. Установяваш, че в тези точно папки няма твоята информация. И всичко това почваш от начало. И така една година ти трябва, за да влезеш в някаква информация, която ти трябва, а може и да не ти я дадат, тъй като ще кажат, ами тази информация не е допусната. Знаете, не може да се ползва така? Широката пълна. Ето, това е комисията по досиетата. Знаете ли защо е така? Знаете слушам ли защо е така? Да. Така е, защото 33 години БКП и наследниците на БКП продължават да си командват държавата. Който ще да подскача до деветата черна дупка, БКП и наследниците на БКП и ченгетата продължават да си командват държавата. Ваня Минчев съм от Бела Винско, който ме забравил. Лека работа. Лека работа и на вас. Ако работите, да, защото щом гледате телевизия, може да не работите. Така, още един пост по повод Тенекийката Стара планина. Вижте как девалвира едно от най-големите отличия в нашата държава, която трябва да бъде да бъде давана на най-достойните, да си кажем, ето в България има достойни хора. И президента ги награждава. Цветан Томчев, той колега фото-журналист, препечатва Манол Глишев Тенекийката Стара планина. Президентът Радев награждава стария руски агент Вълканов с орден. Уж с висок орден, уж с най-високия. А някога идентичният президент Първанов беше наградил със същата тенекийка също руския агент Дуган. Когато един ден тази свинска кочина от руски агенти бъде разритана и натикана по затворите и гробищата, където единствено е мястото, това отдавна девалвирано недоразумение. Стара планина ще трябва да бъде премахнато с пълно презрение. Това не е орден, а тук тази дума няма да я кажа. България имала истински ордени по време на Третата българска държава до 1946 година. За храброст не е бил най-високият, но е бил най-таченият, най-милият, най-истинският български орден, носен с гордост от хиляди честни, обикновени български мъже. Синове, бащи, съпрузи и най-вече наши войници във величествените ни, но уви неуспешни войни за национално обединение. Един единствен скромен кръст с мечове от 1915 година, носен от някой шопски пехотинец, струва повече от 1000 стари планини. Да даде Господ пак да стане така. Успехът ни и неуспехът са нищо, но честа е всичко. Сега, имам едно зрител, нека да го чуем и след това ще продължим по една доста интересна тема. Защо в Катар се молят християните, искат да показват, че са християни и това сякаш не е разрешено? Слушам зрителя. Здравейте, госпожо Рудов. Здравейте. Брате Ваня Минчев от Бела Рада. Защото след 10 ноември, госпожо Рудов, ние видяхме промяна в България няма. Бившите комунисти се прикръстиха за социалисти,
създадаха си тогава на времето тъй нареченото опозиция СДС, която значи същите от държавна сигурност или синове и дъщери на социалисти. Навсякъде те управляват банки, предприятия и така нататък. Унищожиха достойните хора. Ето вие виждате какви хора се награждават с някакви тиникийки, а когато някога, когато са награждавали хора, тези хора са били с заслуга към отечеството, които са участвали в национално-освободителните борби за свободата на майка България и така нататък. Къде са днес тези достойни българи, госпожо Рудол? Ние видяхме през последните няколко тук години, 2-3 години, как една шайка в жълтопаветници ходеха из София, рушаха културни паметници, подиграваха се с българския народ с една единствена цел да се докопат до властта и видяхме какво стана, защо настояваха да има машинно гласуване, за да могат да бъдат манипулирани гласовете, защото те никога по честен начин не могат да вземат избори. И да се спре с това оплюване, виждате ли, имало фалшификация на изборите в България. Госпожо Рудов, във всяка една парламентарно представена партия, когато дали са изборите, те участват в, така, в секционните избирателни комисии, в областните, нали, комисии и така нататък. И как да има фалшификация, след като има представители на всички политически партии? Просто това нещо са пускат фалшиви новини, да се обезверят хората да не гласуват и за да могат определени хора да се докопат до властта. Ето, ние видяхме. И докато не се потърси отговорност за тези, които ограбяха България, къде отидаха парите от външно-търговските дружества, кои бяха тези хора, които ограбяха банките в България, днес тези хора са в бивша Югославия, другите са в Дубай. И последната тема, която засегнахте, вие виждате, че в Катар, където е световното първенство по футбол, независимо, че са домакини на световното първенство, знаете, че в арабския свят християните са преследвани. И то не от сега. Много от фактите се примълчават. Избиват се християни, горят са живи и така нататък. Виждате кое е положението в Иран, да не говорим и за другите мюсюлмански страни, но това е много сериозна тема и трябва така да поканите някой богослов да развие тази тема, защото много от нещата се премълчават, в това число мълчи и нашата българска православна църква. Всичко добро! Всичко добро! Аз не гледам световното по футбол, просто нямам време, но ми направи впечатление във Фейсбук няколко такива публикации, които сега ще ви покажа. Александър Урумов, нашия приятел, който беше пиар на БНБ, след това на Министерство на отбраната, пуснал е тази снимка, как се молят на Христос и е написал: най-прекрасният протест в Катар. Християните от футболния отбор на Еквадор на колене в преклонение пред Христос. И то в страната, в която да станеш християнин, е забранено и се наказва тежко. Ще ви покажа още една снимка подобна. Пак на Александър Урумов. Ето тази снимка. Текстът е: Кейлор на вас. Моята вяра е най-важното нещо. Вратарят на Коста Рика, Кейлор на вас, коленичи пред Христос преди мача с Япония. На вас прави това в Катар, страна, в която има наказание от 7 години за изповядване на вяра, различно от исляма. Футболистът винаги е бил открит за християнската си вяра и значението на Библията и молитвата в ежедневието му. Моята вяра е най-важното нещо. Вярвам, че в момента, в който имах много лична връзка с Бог и наистина знаех какво казва Словото му, вече не ставаше въпрос за религия. Ставаше въпрос за това да знаем, че казаното от Библията е това, което той ни е оставил, казва той през 2017 година в интервю за испанския вестник Ел Мундо. Това промени живота ми, запълни празнината в сърцето ми. Ето защо съм толкова благодарен, добави на вас. Имах вяра, откакто бях момче, за моето семейство, но имах лична връзка да мога да говоря с Бог,
да се моля за неща и да чувствам, че той ми отговаря. Това беше най-красивото нещо, което някога ми се е случвало, споделя на вас в интервюто пред El Mundo. Фактически тези момчета проявяват голяма смелост, когато се молят на Исус Христос в Катар. Сега мой гост е Давид Ангелов, който е българин в Северна Македония. Там живее, но сега е тук наш гост. Здравей, Давид! Здравей! Давид, аз те поканих, за да поговорим на тази тема, какво е да си българин в пост-югославска Македония. Разкажи ни малко за себе си. Това аз, що се наоѓам во Македония, аз съм българин, е причина, тая причина, що ние нямаме права в тази държава. Нямате права? Да, нямаме права. Само можем да говорим според язикът на тази държава. Ако сега. Да, да, говори си спокойно. Да, да. Ако не е проблем това. Не, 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 не. Ние разбираме, нали? Говорим един език. Да, един язик споруваме. Тук сакам да ви кажам дека ние сме един народ. Ама тоа што сръбо-комунистите го направили во държавата, Македония, тоа е от 45-та година наваму. Значи буквите ги извадиле, прво се навратиме назад. Значи го отделиле јазикот од мајчиниот јазик. И јас повеќе ме знаат луѓе тука во Българија и во Македонија. Имам и снимки и каде што имам учествувано во тие здруженија. Българските? Българските, да, во Македонија. От таа причина ние сме луѓе што сме дискриминирани. Јас по моје значение знам дека вистински българи има во Македонија кои што се многу бројни. Според моите сознания од социјални мрежи, Facebook, има значи, многу се, хора се българи. Да, што се българи. Всушност, сите се, ама само се сърбизирани. Сърбизирани са. Сърбизирани, да. Јас, како Давид Ангелов, во Македонија, имам, мислам, државјанство македонско, ама ако се декларирам како българин, например, имам български пасош и други луѓе во Македонија, што имат български пасош, ги изфрлат. Значи, не ги сакат. Значи, тоа е од тоа време оставено од режимот на комунистите. Добре, ама нали, 120 000 души в Македонија имат български паспорти? Имат. Многу луѓе во Македонија... Но те не признават, че са българи обаче, след да. Това. След това. Не признават тие луѓе во Македонија, што земаат български пасоши, ги земаат за да одат во Италија, Германија, во европските земји за работа. Тие не дека многу сакаат Бугарија, сега зависи, има секакви луѓе. Сега зависи со кој се поврзат и вие и јас. Да. Тоа е... некои луѓе се го земаат за работа во западноевропските земји. Јас можам да кажам, само не знам дали ова го дават во македонските медиуми. Да, нашата телевизија се излучва по интернет. Ага, там. По интернет. Иначе не се, доколкото знам, български медии няма никакви с изключение на БНТ. Мисля, че в Северна Македония никакви медии няма. Освен БНТ. Добро, па јас... Телевизи, искам да кажа. Член на Българското сдружение Цар Борис има закани од луѓе во Македонија што се председатели на сдруженија македонски радикални во Егејскиот дел на Македонија и во овој дел, што е Вардарскиот.
бидејќи заплашват те. Да, здружение македонски радикални, пример ќе го кажам Тодор Петров, јас заради тоа го земав телефонот. Еве овие книги што се во Македонија се забранети. Забранени се тези книги. Мислам, забранени се од луѓето што има такви здруженија радикални од власта. Од власта не се. Не се. Не, да. Не. Власта многу не се интересира заради тоа што во Македонија и нема многу строг режим. Како што е бил на времето на Груевски. Значи сега владата на СДСМ е по-ослабната. Да. Разлика од таа влада на ДПМН, што тие се србо-комунисти, и тие забрануват се што е българско во Македонија. Да. Добре, ма как имат силата да забраняват? Те нямат силата да забранат. Немат сила, ама собираат многу луѓе приврзаници, што се како пример... Като симпатизанти. Други симпатизери, левица, се тоа. Тоа се е пропаганда после 1991 година. Значи, по самостојањето на Македонија, нели, България ја признава прва Македонија, да, самостојна држава, а после тоа имаме дискриминација на българите. Да. Нека да отворим телефона за зрителите. Можете да задавате на Давид Ангелов, който е наш българин и живее в Северна Македония, някакви въпроси, каквито искате да го питате. В кой град живееш? Кочани. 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 Кочани, да. Сега, България направи много неща за Северна Македония. Включително и сега прави. Като се започне от признаването, първа призна. След това танкове подари. След това колко много неща по време на COVID бяха дадени ваксини. След това сега продаваме ток. Даже не знам дали не се и дарява електрическо в Северна Македония. И така нататък. Колкото повече правим, ето вдигнахме ветото срещу за влизането в Европейския съюз. Но колкото повече прави България за Северна Македония, толкова по-лоша реакция има от хората там. Защо е така? Това е заради пред се от историска гледна точка. Значи, българите се означени в Македония како съюзници на Хитлер. Пошто администрацията на царот Борис бива со Хитлер и тоа се многу пишува по социјалните мрежи дека тие се фашисти, некои други безобразни зборови се употребуваат кон българскиот народ во Бугарија и кон мене. Јас имав лично, мислам... И тебе те наричат фашист? И мене, да. Јас сум, имав и лично напади од такви луѓе. Значи, само што немам снимки, докази. Нападани ли се? Да, да. Да. Били са те? Да. Това не мога да повярвам. Да. Мислам, деца, што се од 18-20 години. Не дека се некои што разбират. Тоа се деца што не разбират, што ја изучуват историската грешка на режимот на ДПМН. Да. Да. Веднага од 2006 година тој режим на ДПМН до 2017 имаше строго забрането внесување на българите во мислам за правата на българите во учебниците. Пример, и историјата повеќе беше свртена повеќе кон српската. Имаше многу повеќе текстови, јас бидејќи студирав историја во Македонија, само што не завршив, значи заради тоа знам дека имаше повеќе историја за другите држави отколку за Бугарија. Јасно. Да, значи тоа ги предизвикува децата што се учат омраза, мислам омраза баш не на таква дека се демек многу окупатори, не окупатори во Македонија биле и многу империи. Значи има некоја омраза кон нив како линија дека може еден ден да се распадне таа линија, дека ќе станеме федерација еден ден. Значи Македонија нема доволно закон за да го спречи тоа, мислам нема доволно јак систем. Значи била Југославија, Македонија, значи е дел од србизмот
Значи, българската буржуазия после 45-та година, е това време, кога доаѓат комунистите в България на, и после на Георги Димитров, значи, тие се виновни за българското, за влегуванията на Македония в Югославия. Да. Значи, извинявай, че те прекъсвам, но понеже има зрител, който иска нещо да те попита, нека добре, да го пуснем и след това ще продължиш. Добре. Моля, слушам ви. Добър ден. Здравейте. Здравейте, Янчева, от Варна съм аз. Аз нямам въпрос към момчето от пост-югославска Македония. Точно това трябва да е името на тази държавица, ако въобще е държава. Искам да го поздравя за куража му да се появи, да се визуализира като българин. Моите уважения, мило момче, за куража не знам какви думи да правя към вас, защото той е народец, жалък, който близо 100 години е тормозен от тоя коментера, просто нямам какво да добавя към казаното в първата част на изданието от Гелимачев и Ваню Минчев. Само, че искам да им кажа, особено на господин Гелимачев, че с стари, да кажа ли думата? Не. Нов бардак, няма как да се случи, няма как. Те са си с всичкия менталитет, всичкия. И когато това население е с пробити мозъци. Аз имам сватове от оня край, от Петричко, на 5 км от границата. 5 км. Знаете ли село Ключ къде е? Да, село Ключ го знам много добре. Какво е Ключ? Българи, Ключ! Ключ, сещате ли се? И защо е Ключ? Ама, промитите мозъци от коминтерновската измет, няма как да се поправи. Питам всичкото това управление българско, което раздаваше на тия той колко хиляди македонци български паспорти. Нека сега да се направи една ревизия. Какво основание са признатите за българи? Защото нали трябва по кръв да са българи, по происход. Те да трябва българи. Да са доказали, че са българи. Те са доказали. Искане. Той го каза. И аз съм сигурна, че тия лицемери и подлеци точно това са използвали. Нека не ми говорят, че ги е страх. Това момче, това дете, как не го е страх? На колко години сте, мило дете? Аз съм на 25. На 25. Така, дете ви казвам, защото сте по-малък от моите внуци. По-малък. Затова ви казвам, дете, извинявайте, съвсем не ви обиждам и не уважавам вашето поведение и действия. Но тоя народ трябва да се осъзнае, защото и сега се готви казапница на тия Балкани. От великия Путин на оня, моя приятел, сталиниста. Готви се касатница с настроенията между Сърбия, Косово, между България и Македония. Не се смей, госпожо Рудов. Нещата са жалки и опасни, отчаиващо опасни. Не си взехме историческата поука от историческите събития. И няма да я вземе, защото сме духовно деградирали Българска православна църква ли? И там милиони предатели и рушители на духовността. Да давам ли примери с Соня от Кърджали, как се казваше отчето, приятела на дядо Николай. Да. Смешки в нови дрешки. Нищо ново под слънцето. Ако народа Ало? Да, слушам ви, но по-накратко. Не се осъзнае и не изрита тая измет, която с треперещи пръсти. Десислава Атанасова, всяка сутрин я виждам с нова прическа. Не знам с истинската си косалия или с перуки. Всяка сутрин тя е с нова прическа. Колко струва една прическа в фризьорския салон, а тя не отива в оня. Просташкия, дето с боли ръце им бойдисват косите. Народе! Благодаря ви. Темата за паиси. Благодаря ви, госпожо Янчева. Благодаря ви, госпожо Янчева. Я можем само да додадам нещо.
дека сум българин во Македонија и дека мојот прад дедо 33-34 година, значи кога била българската војска во Македонија, да, тој учествувал на страната на царот Борис. Значи по загубата на българската војска во Македонија, тој му е одземен имотот, што го има, му било одземено, след тоа, бидејќи тој бил земјоделец. Значи, бил земјоделец, не е бил поставен за некоја важна фигура во тоа време во царството на Българија, туку бил земјоделец и имал имот. Мислам, имот, што е како секој човек за да живе за основни потреби. Мојот дедо исто се викал Борис, значи по така се викал и тој се наричал Борис, да, както царя. И по загубата тој му бил одземен имотот, бил поделен на селаните од србокомунистите и со тоа тој останувал сиромашен, бидејќи учествувал на българска страна. Ама тоа време, знаме, после војната има промени. А сега, после толку време, значи пак, значи се создава таа теза за правата на българите во Северна Македонија. А значи јас не сум тука за да правам демек омраза помеѓу двете влади, значи јас сум за единство, пријателство. А да се соработуваат, значи колку можат да си помагаат меѓу себе и луѓето да не се мразат. Значи... Добре, ама сега, изглежда, ако дойде ВМРО ДПМН на власт, Мицкоски, ако стане премиер, ще стане още по-лошо за българите. Да, знаеме, да. Е, ДПМН, че не се назначува како ВМРО, що се означува како ВМРО. Значи, не е тоа ВМРО. Значи, тоа е фалш. Значи, да. Лажен надимок, лажно име на партијата е тоа. Значи, тоа е од времето, значи, ја знаете, може би, историјата на Македонија. Значи, Лјупчо Георгиевски ја формира таа партија. Да. И он е българин. Да. И после Никола Груевски од српските агенти му превзема партијата и создава нови жаришта. Нови хора сложи, да. Да, нови луѓе вметнува во партијата, а после тој истиот Лјупчо Георгиевски 2004 година формира ВМРО, Народна партија, и таа партија му се бори за правата на българите, за сите тие луѓе што се дискриминирани во Северна Македонија. Значи, ако сакате да говорам лично за мене имам напади, значи, од луѓето таму, бидејќи јас бев во тие здруженија што ниту македонската влада, ниту па луѓето ги сакат. И јас можам да изјавам, бидејќи сум секако тука, пред јавноста, може би ќе не да ги стигне до премиерот на Българија. Значи, јас се обидувам да извадам политички азил во Бугарија. За не дека се плашам од луѓето таму што се во Македонија. Јас се борам и пак и продолжам да се борам за правата на българите. Добре, ама... исках да те попитам нещо. Когато говориш за права на българите, какви права нямат българите? Но нека да чуем зрител и ще ти го задам този въпрос, за да ми отговориш какви права нямате всъщност. Слушам ви. Слушам ви, кажете. Имаме ли зрител? Сигурно е прекъснал. Имаме ли зрител? Прекъсната е връзката. Какви права нямате? Когато казваш, аз съм дискриминиран, ние нямаме права. Кога се спомне... Какво не можете да правите? Особено во Источна Македонија. Значи, во Источна Македонија, къде ще сум јас роден. Значи, тој делкочен Штип, бидејќи јас студирав и во Штип историја. Луѓето, кога се спомне за българин, се мисле на нешто демек лошо. Значи,
се означува фашист. Значи тие зборови се употребуват, значи дека тумер да немаш гроб, да немаш работа. Навредливи зборови, да немаш тие работи, што ги имаш, значи да бидеш уништен. Значи тоа се луѓе, мислам тоа се слушно злобните луѓе, не дека се сите исти во Македонија. Значи има луѓе што ја сакаат Бугарија и што немаат непријателски настроено расположение кон таа држава. Аз съм била в Македония един Македония път и нямаше лошо отношение. Напротив, съвсем нормални отношения. Даже срещнах и хора, които много обичат България. Да, българите в Македония се борят, значи, в Охрид и в Битово. Значи, кај мене има сдружение, ама тоа не е за правата на българите. Значи, тоа е за документи, за издавање. Значи, тоа Охрид и Битово. Значи таму се тие дружење и јас кога беше напад од тебе со куршуми, со пиштол, прво со камења, па со пиштол, нели, имаше на телевизија, гледав јас, бе во Банско јас тогаш, значи тогаш разбрав, после видов дека тие се луѓе испратени пред се од некои политички елити во Македонија, бидејќи тие ги прават тие нереди, омраза кон бугарските сдруженија кој цар Борис, што се испукани 7-8 куршуми. Да, и да. Още не са го намерили този стрелец. Не са го нашли. Нека да чуем зрител сега. Слушам. Ало, добър ден. Здравейте. Аз да ви кажа един спомен от моя живот. Преди 68 години бях дете на 10 години и имаше конгрес на Съюза на югославските комунисти. Тогава Йосип Броз Тито беше председател и на конгреса. Го питат: абе, друже Тито, какъв е нашия път сега напред? И той отговаря: ами казва, ние даваме лев мигач, ама завиваме на ден. И след това го пита друг човек: абе, друже Тито, ние с СИФ, Съвета за икономическа взаимопомощ, СИФ, ще влизаме ли? Той казва: не, ние участваме, но као муде не улазиме. Да, това вицове ли са, или анекдоти ли са, или истина? Истина е от Съюза, от конгреса на югославските комунисти. И един друг по-така още наивен човек, а вика: друже Тито, се, всичко, що се прави тук, се, ти си го правиш. Без това участие може ли нещо да стане? И друже Тито казва: еми може и Йованка да забременее. Та нека малко и като анекдоти, като истина, но тия работи 68 години не са така случайни. И ние да внимаваме, че българин е казал: лева ръка, десен джоб. Сега ни лъжат тук леви и десни, с такива мерки, с други мерки, има въпроса е лева ръка, десен джоб, а да не говориме за интереса, клад и феса и така нататък. Добре, благодаря ви. Давид, исках да те питам, ти какво работиш? С какво се занимаваш? Учиш ли все още? Каза, че си прекъснал да учиш история. Работиш ли нещо? Сега во Бугарија јас сум дел од тие сдруженија што работат, значи, во Македонија. Да. Значи тоа го работам. С това се занимаваш? Со тоа, да. Да. Со тоа се занимавам. Онака, ако мислите дали имам факултет историја, нема завршен. Значи, не сте завършил. Не. А какво искаш да правиш в бъдеще? Ти си млад човек. Искаш ли да дойдеш в България да живееш? Аз живеам вече в Бугария. Вече тук си дошъл. Аз съм бил и пред 3 години в Бургас, в Приморие. Значи съм бил в хотел на работа. Значи не ми е пръв път. В София ми е и на кув втор път.
Да. Да, втор път съм тука. Значи в Банско бев, зато видел, кога беше това случката с цар Борис, значи с сдружението по нападът на клубът. Значи аз бев в Банско. А после видов дека луѓето се изплашили и дошли в София. Тие, що се там поставени. Ще се борят за правата на българите. Значи... Тоест всички тези, които се борят за правата на българите, малко по малко идват вече в България. Идат, да, дойдат до България, па пасе врата. Да, после пасе врата, бейки тие трябва да се борят за правата на българите. Исто и аз съм дел от нив, значи аз всекой се вратам в Македония, не значи дека... Ти ще се върнеш в Македония. Ки се вратам, да. А кога? Сега, не знам. Сега съм тука. Искам да те попитам нещо накрая, защото ни остана една минутка само. На българите в България трябва да ти кажа, че тази тема им дойде до гуша, защото каквото и да правим ние, като българи, за да Македония да е добре, оттам имаме винаги изключително лош отговор. И чувствам вече и по нашите зрители, че им дойде до гуша с Македония и не искат да се занимават вече с Северна Македония. Допускам дори, че пак ще се върнем на някакво вето. Отново е възможно България да наложи вето върху Северна Македония за Европейския съюз. Смяташ ли, че Северна Македония има шанс да се промени, да бъде добронамерена, да върви с, като всички европейски народи, добре със съседите и напред икономически, или ще продължи като магаре на мост, да седи, да се сърди, да ругае, да обижда? Мислам дека няма да се промени, бърне в следните години. Следва дека не се вметнат в историята, в учениците по история, да се изправят грешките. Това не ли се знае според комисията за исторически прашения, що преговарят. Няма да се променят скоро. Да, а комисията също буксува. Добре, благодаря ти много, трябва да приключваме. Желая ти успех. Когато имаш някакъв сигнал, може да, да се обръщаш към нас. Добре, ти благодарам и на вас. Ще се видим отново след 15 минути.